инженерка, химик, да виждат изцерение, приела нивния договор, кая си изпадала си греховете, Мариана, Господ да се смири от нея и ще се молим и за всички останали, дето ги имаме тук на списък, ще се молим и за сестра Маргаритка, ще ви правят нови изследвания, молете се за мен, херните и другите, предусловно проблем, уповаван на Бога с цялото си сърце. Молете се за сина ми Тимо. Има болки в дясната ръка, шипове и изтрижаване на гръбначния стоп. Отходи отново на работа и искам 800 лева за изследване. Тия хора да може 100 лева за изследване. Господи, обичам да пея твоите песни, но нямам очи и не виждам, за да ги науча. Помоги ми да прогледам Радка. Тук ли е Радка? Да, ето е. Господи, ти възстанови зрели Радки. Добре, видял ти се. Кажи. Данечка Штеневи, тя има проблем. Какъв проблем? Ами, в Германия дадах една диагноза. Каква диагноза? Ракова диагноза. Еми, кажи, спокойно бе, жена. Еми, добре, ще се молим. Не е добре. Лошо е, че е ракова диагноза. Аз се отхвърлям. Къде е рак? Белия дроб. Гърл? Белия дроб. А, белия дроб. Тя поне ще показва така. Белия дроб. Ами ще се молим, сестро, за тебе. Ние сме свидетели, ни царени болни от рак. Но тая жена, която ни пише, Мариана, другата сестра я е поговорила с нея, изповядала се пред нея. Има няколко неща, които трябва да кажеш пред най-близките си, пред сестра си, или на свещеник, или на някой, на който имаш доверие. И най-важните тия неща са, първо, изневерявала ли си на мъжа си с семейен мъж, имаш ти аборти, колко аборти имаш, това са най-важните за рака. И дали си се отричала от Господ Исус Христос. Ние днес ще говорим за апостол Павел, как го Петър го възстанови Господ. Той си загуби апостолството, когато три пъти си отрече, не познавам този човек. И така тия неща трябва да се изповядат, за да може да има резултат. Иначе се получава така, че се молим, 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 но не има резултат. А Господ е казал във Словото си, изповядайте греховете си един на друг, молете си един на друг, за да оздравеете. И затова не е редно изобщо да се молим за човек, който не иска да се изповяда греховете, защото апостол Йоан казва, молете се, ако видите някой брат, че се отклонил, и Бог ще му даде живот. И ще му прости греховете, но ако е извършил несмъртни грехове. Ако е извършил смъртни грехове, не казвам да се молите. Излишно е. Излишно е, по църквите се молят, молят, постат, молят човека, извършил смъртни грехове и се крие. И се умира. И ние сме свидетели колко народ Господ и цари. Изневрих на мъжа ми, изневрих на жена ми, имам три аборта, имам четири аборта, Бога и царя. Нас това мен не ме интересува дали никой е изневерил, дали не е било обикновено. А хитруват хората, аз имам Святия Дух, аз говоря на езици. Колко аборта имаш? Седам. И говориш на езици. Може да говориш на езици, не ме разбирате криво, нали? Ще стигнем и до там, следващия път, може би, ще говорим по-следващия за езиците. Но разберете ме, изповед, изповед на греховете, ако искате изцеление,
Трябва малко да се унижиме, да не се правиме на, на светци. И ще ви кажа какво става, когато отиваме при някакви болни. Първата им работа е, аз съм кръстен на Святия Дух, аз говоря на непознати дни. И като почнем и изявление, но да, толкова ще му издаваме и толкова, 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 колко аборта, толкова, това правили, правили, говориш едици. Езиците не бъдат такова. Езиците са дарват. Тя не може да се отнеме. Тя е също като имаш дарба да пееш. Имаш дарба да пееш, имаш дарба да свириш на пиано или да свириш на цигулка, това не те вкарва в тебето. Изобщо не си въобразявате, че като имате някаква дарба или видение или нещо друго, имате пропуск за небето. Пропуска става само чрез кръвта на Исус. Когато изповядаме греховете си, той ни измива с тази кръв и казва заповядане. Заповядане. Тя да ви прочита и новото откровение на брат Деян. Виждам един океан и вътре множество християни, потънали на различни дълбочини, махат с ръце, плувайки да излязат на повърхността. Виждах, че някои от тях плаваха с големи усилия, но бяха хванати за краката от черни хора като октоподи. От тези хора излизаше чернилка, която бавно задушаваше тези, които искаха да излязат. Ръцете бяха като пипала и здраво се хващаха за тялото на човека. А на повърхността на водата имаше спасителни лодки. За всеки потънал имаше лодка, а на всяка лодка по двама човека, които се опитваха да спасят този, който е в океан. Някои с много усилия успяха да се покажат на повърхността на водата, въпреки съпротивата на черните хора, но не бяха махнали тези пипала от себе си, които продължаваха да ги теглят надолу. Викаха към човеците в лодката да им помогнат, но единият от тях и отговори, че трябва да махнат от себе си тези пипала, защото лодката ще се обърне от товара, ако ги изтегнат с тях, след което потъваха обратно. Тези, които бяха отмахнали пипалата, бяха се качили на лодките. Останалите оставаха в океане, борейки се, но затъваха бавно надолу. Тази чернилка действаше като упойка на хората да не се съпротивляват. Видях много християни, като умрели, отдавени в чернилката, хванати с пипалата и теглени към дъното. Единственият начин пипалата да се махнат от човека беше като се покаят. Колкото повече се закоравява, ще човека толкова повече чернилки имаше около него. Покайте се, ами. Разбрахте ли? Разбрахте ли какво ни говори Гана? Какви са тия хора в черни с пипалата, които ние почитаме, уважаваме, обичаме, наши близки, роднини. Това е света. Света е греха и сатана. Спомням си сега, не случайно ми се припомня, имах един много добър приятел. Той много ми помагаше. Беше прекрасен човек. Бог да го прости, той си прави. Помагаш с всичко, което можеш. Но един ден дойде у нас, започна да говори против Бога и се присма и се подигра с света Богородица. Подряза го и до тук с него. Какво щеше да продължи? Какво щеше да стане с мен, ако аз, понеже ми много добър приятел? Разберете ме много добре. Първите врагове на човека са първо баща му и майка му, роднините му и добрите му приятели. Добрите му приятели от света ще го вкарат в ада. Защото те са много добри, помагат му, водят го, ласкаят го, величаят го. Ти си най-добрият, ти си най-умният, ти си най-такъв. Ето ги тия с пипалата. Панчо,
сина ти вече са го хванали с пипалата и го влачат в океан. Това е, помнете какво ви говоря. Това са хората, които вие имате доверие, но те са безбожници, богохулници и когато ги слушате, сега в събота, нали, един там брат идва, Бог да го благослови, даде ни няколко свидетелства, но между другото каза, че праведен човек е Божи, който има мир. Значи праведният човек има мир и спокойствие. Но Господ ви говори същата нощ, че това не е вярно. Не е праведен той, който винаги си има мир. А може да е нечестив. Защо? Защо? Ще ви кажа. Защото вижда този праведник, един човек, че краде. Е, всички крадат. Вижда друг, че лъж. Е, всички лъжат. Вижда трети, че изневерява. Е, кой не изневерява на жена? И този човек праведен. Ма не е праведен. И тогава Господ ви даде един сън, че гледам от прозореца си и виждам целият пазар там, на пазара на младост. И един мъж як такъв гони едно момче. И един така симпатичен човек, слабичък, симпатичен, застана срещу това бабавите му. Къде ги гониш това дете? Къде си тренал? Къде се намираш ти? И той се обърна и се върна. И аз чувам, е този човек е праведен, който постъпва праведно и не търпи неправдата. Той, който не търпи неправдата, той е праведен. А ние си мислим, ами да си запазим мира, ами да си прави кой какво иска. Ами кокато крада, ами кокато лъжа, ами всички лъжа, ами всички крадат. Какво трябва да прави църквата? Ами да изобличи греха. Какво каза Исус на последователите? Какво трябва да бъдат християни? Сол. Какво? Сол. Захар ли? Сол. Сладкиши ли? Сол. Какво значи сол? Да го посолиш? Като го видиш, че се е препъл. Разбрахте ли? Да. Не е мир на всяка цена. Гневете се, но не се грешавай. Изобличавайте греха. Идете да търпите греха. А ние търпим. Аз знам, че ме лъжат тия тук, където искат да идват да просят, нали? Глад е не умира от глад и така нататък. И аз знам, че ме лъжа, викаме и какво да го правят сега, какво да го правят. Ей, ми трябва да го изобличам. Лъжиш, лъжиш. Покай се, покай се! Разбрахте ли ми? Да. Затова благодарим на Бога за тия откровение. Бог да го благослови, да се молим и за това момче, Господ да го пази и за напред да му дава откровение, да сте откровени, да ни събужда, да се опомняме, да се свещаваме и да не се отклоняваме, за да не погубим и душите си. Така, стигнахме до Иоанна. Така, 21 глава. Да. След това пак се яви Исус на учениците си при Тевериадското езеро. А се яви тъй. Бяха заедно Симон Петър и Тома, наричан Близнак, Натанаил от Кана Галилейски, Заведевите синове и други двама от учениците му. Симон Петър им каза, отивам да ловя риба. Каза, ще дойдем и ние с тебе. Излязоха и веднага се качиха на кораба, ала нищо не ловиха през нея нощ. А когато се вече разсъмна, Исус застана на брега, но учениците ни познаха, че Исус. Исус им казва, деца, имате ли нещо за ядене? Те отговориха, не. А той им рече, хвърлете мрежата от дясно на кораба и ще намерите. Хвърлиха и не можаха вече да измъкнат поради многото риба. Тогава ученикът, когато Исус обича, каза на Петър, Господ, а Симон Петър, като чу, че Господ, препаса дрехата си, защото беше гол и се хвърли в море. А другите ученици преплуваха с кораба, защото не бяха далеч от земята на около 200 лакти, като влачеха мрежата с риба. И когато излязоха на земята, виждат нахладен огън и на него турена риба и хляб. Исус им каза, донесете от рибата, що сега уловихте. Симон Петър отиде да извлече на земята мрежата, пълна седем риби,
на брой 153. И макар да бяха толкова, мрежата се не скъса. Исус им каза, дойдете, обядвайте, и никой от учениците не смееше да го пита, кой си ти, понеже знаеха, че е Господ. Дохожда Исус, взима хляба и им дава също и риба. Това беше вече трети път, как Исус се яви на своите ученици, след като възкръсна от мъртвите. А когато се обядваха, Исус казва на Симона Петра, Симоне, Йони, любиш ли ми повече, отколкото тия? Петър му казва, да, Господи, ти знаеш, че ти обичам. Исус му казва, паси моите агънца. Казва му пак втори път, Симоне, Йони, любиш ли ми? Петър му казва, да, Господи, ти знаеш, че ти обичам. Исус му казва, паси моите овци. Казва му трети път, Симоне, Йони, обичаш ли ме? Петър му се натъжи, защото трети път му казва, обичаш ли ме? И му рече, Господи, ти всичко знаеш, ти знаеш, че ти обичам. Исус му казва, паси моите овци. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, сам се опасваше и ходеше, където си щеше, а кога остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опаши и поведе където не щеш. А това той рече, като даваше да се разбере с каква смърт, Петър ще послави Бога. И като рече това, казва му, върви, подири ми. А Петър, който се, като се обърна, вижда, че върви по Гирево ученикът, когато Исус обичаше. И който на вечерата се бе облегнал на гърдите му, рече, Господи, кой ще те предаде? Него като видя Петър дума на Исуса. Господи, а той какво? Исус му каза. Ако искам да пребъде той, докле дойда тебе, що ти е, ти върви подире. И разнеси си тая дума между братята, че той ученик няма да умре. Но Исус му не рече, че няма да умре, но ако искам да пребъде той, докле дойда тебе, що ти е. Този ученикът, който свидетелства за тия неща и ги написа, и знаем, че свидетелството му е истинско. Има и много други работи, които извърши Исус, и за които, ако би се написало подробно, чини ми се и цял свят не би побрал написаните книги. Амин! Амин! Да, може да се... Исус се явяваше на учениците на различни места. Знаем, че в 15 глава апостол Павел говори, че Исус се явявал много пъти, един път на 500 братя, между които са били още живи, а веднъж се явил. И тук, нали, аз чита някои коментатори казват, защо Исус не се яви в Йерусалим на свещениците, на фарисеите, на народа, да повярва цел Израел, за да им падне Израел, дали под римско робство. Нямаше да повярват. Ако беше се явил, нямаше да повярват. Аз си мисля, че те щеха да търсят, да се опитат да го, ако имат оръжие, да го прострелят или да го свалят, да го убият. Нямаше да повярват. Нали видяха Лазар? Нали видяха Лазар? Що не повярват? И така Исус се явяваше на апостолите, за да утвърди вярата им, защото те продължаваха да си въобразяват, че Исус ще възстанови еврейското царство, ще стане цар на Израел, Израел ще стане велика държава, нали, и те ще станат министри на... Той ще бъде президент на Израел, те ще бъдат министри. Но дори на тайната вечера, когато им говореше, след три дни ще възкръсна, когато им говореше, те, тия думи бяха скрити за тях. Те как така ще възкръсна? Какво е това ще възкръсна? Обаче всичко това се изпълни. Има милиарди хора, които не искат и не могат да повярват, че Исус е възкръснал.
Те не могат да поемат. Те философстват, хитруват, възкръснал е с душата си, възкръснал е с духа си. Тялото му е било от храмато, аз това го чух, нали, Библията пише, че това още се носи между евреите, че през нощта, когато войниците спели, апостолите дошли и го откраднат. Даже при някои тълкования сега, когато Дева Мария Магдалена тича да отиде на гроба, нали, и вижда, че него го нема, някои професори философстват и казват, през нощта те са го откраднали и ето Петър и Иван не са знаели. Ама други двама ученици са го откраднали, а другите ученици не са знаели. И продължават да се чудат от 9 извора да намерят водичка и да отречат възкресение. И като го отречат, да погубят душите си. Защото изцелението става чрез вяра. А който повярва, ще се спаси. А който повярва и се кръсти, ще се спаси. Ако някой се кръсти без да повярва, няма да се спаси. В Лозенец там се кръщава един младеж и след като го кръстих, аз го попитах, търках с него, викам, честито ви кръщене, вярвате ли, че Исус е възкръснал? О, не, викам, защо се кръщаваш? Абе, тръба ми, вика, кръщело, ще пътувам за чужбина. Няма да го ползва това кръщене. Ако не вярва, това кръщене няма да го ползва. И обратното, ако вярва, не иска да се кръсти, както много баптисти казват, кръщенето не е значение. Кръщенето е само един факт. Важно е да вярваш. Като вярваш, ще се спасиш. Ама Исус казва, който повярва и се кръсти. Марка 16:16 ли беше? Който повярва и се кръсти. И затова ние настояваме да се кръщават. Кръщавайте си децата, кръщавайте се хора. Ние се молим и за Мартин, на пичето сина. Той не е кръстен. Той е отстранен от Бога. Ама той е роден от християни. Ама нема от какви ще да се християни. По този въпрос съм се разправил. Нали Бог да го прости? Димитър Куличев и той. Да, не, християните раждат християни. Това не е верно. Не е верно. Спасението е лично. Лично. Лично човека трябва да отиде при Бог и да си каже греховете. Баща му няма да му повярва, колкото и пастир да е, владика да е, той може да му е повлиял. Може да му влияе. Нали? Но трябва да се кръстите. Няма значение в кое вероисповедание. Дали си кръстен католическо, православно, баптистко, адвентно, но трябва да бъдеш кръстен в името на Отца и Сина и Светия Дух. А не само аз те кръщавам в името на Исус. Защото има и такова Only Jesus, тук е по-надолу има една църква, Божия църква, където ги кръщават само Only Jesus. Only Jesus не може да отречеш отец, не може да отречеш. Ама те, американците ни дават помощи и ние за това приехме това учение. Ама вие сте се продали за помощи. Докараха ви кътва тира с помощи и ние как да им кажем, да им забраним да проповядват това учение. Ще им кажете, братя, вие проповядат това учение, но ние не го приемаме. Ние си вярваме в триединния Бог, Отец, Син и Светия Дух. Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. И така ще си кръщаваме народа в триединния Бог. А отстъпление е това да не се кръщават в името на триединния Бог. И така учениците отидоха да ловят риба. Почти всички отидоха да ловят риба и имаме още един такъв случай, където ловиха риба и нищо не ловиха. Исус им каза да хвърлят мрежите от дясно. И тогава Петър коленичи през него, Господ мой, Бог мой. И тук пак нищо не уловиха. Защо? Защото без Исус нищо не може да направим. Някои хора търгват да проповядат и търсят
последователи. Има такива, нали? Петър Дъбов, Висарьон, набират се последователи. Но тия последователи дали ще бъдат спасени? Аз се съмнявам. Съмнявам се за даровистите и за тия последователи на Висарьон. Той се е преродил в Исус Христос и той ще спасява хората. Вярвате ли, че Висарьон може да ви спаси? Не, не. Аз не вярвам. Аз вярвам, че само Исус единственият е който спасява. И така, хвърляха мрежата ни унищо цяла нощ. Сутрита видят на брега човек, който ги пита: дечица, имате ли нещо за яден? И те, като Йоан го познава и казва: Господе, апостол Петър явно е било пред горещините, е бил гол, препасва се, скача бързо и отива при Исус. Другите ученици също идват и Исус им казва: хвърлете мрежите от дясно. Хвърлят мрежите от дясно и после не могат да измъкнат мрежата. Некои казват, че това ще бъдат спасени хора от 153 националности, но това е човешко тълкование. Аз мисля, че просто са били 153 и толкова апостоли. Аз ги запомнил, че са 153. И тия тълкования са човешки според мен. И когато хапнаха, всички разбраха, че Исус, но не смееха да се обадят. И тогава Исус се обърна към апостол Петър и му каза: Симоне, Йонов, не му каза Петър. Симоне, Йонов, тук искам да запомните това. Когато апостол Павел три пъти се отрече Исус, от Исус, той загуби апостолското си призвание. Петър. Той го загуби. И се върна на Симон. И сега Исус не го нарича Петър. Симоне, обичаш ли? А помните ли какво каза той? Ако ще всички да се отречат от тебе, аз няма да си. Ще отида и на смърт, и в затвора с тебе, ти ли, ще дойдеш с мен. Три пъти се отречеш, един от евангелистите ти казва, докато два пъти пропее петела. И това стана с апостол Петър. Оплаши се от една стагина и се оплаши и се отрече. Не познавам този човек. Това ще стане и с нас, ако ние се отречем от Господ Исус Христос. Искам да ви кажа, брат Панчо го познава, Митко Бърснара, един евангелски пастир, за който съм слушал от други християни, че църквата му е била на Мария Луиза и там е била пълно с народ и там са ставали големи чудеса. Когато Димитър Бърснара почва да проповядва, хората падат по столовете и по пътеките и казва, идваха хора. Тогава, вика, жените ходят с големи капели, такива големи шапки и като падаха по земята, капелите си търкаляха по пътеката и такова помазали. Той обаче има 5 деца, настава глад. Викат го, другарите му казват: ще ти осигуряме квартира, ще ти осигуряме храна, ще ти осигуряме всичко, но ти трябва да дойдеш в клуба на атеиста и да кажеш, че си се... Само ще кажа, че си се заблудил. Заблудил си. И той отива, казва, че се е заблудил, всичко му се урежда и заплата като пастир и всичко, обаче всичко тръгва за... И аз съм го виждал как плача, ама със сълзи капат сълзите му: Господи, моля ти си, Исусе, възстанови ме. Но сънувах сън, че влизам в неговия дом и той е труп без глава. Труп без глава. Какво казва Библията? Глава на жената е мъжа, а глава на мъжа е Господ. И когато един мъж се отрече от Господ, той става труп без глава.
И целият си живот този човек ето това. И дали, ангела, който ме водеше, вътре смърдеше, и аз блъснах вратата, излезнах и той ми пита: защо бягаш? Защото вътре много смърди и аз не мога да присъствам там, където има грех. Греха смърди. Така че, на никаква цена не се отричайте от вашия Господ, който е умрял на Голгота. Ама на никаква цена. Ако сте се отричали, сега се кайте и го изповядайте. И го... грешката на Митко Върстан е, че трябваше да стане пред църквата и да го изповядат. А сега тия пастири, които са станали информатори и предатели, трябва също да го направят. Те си висят: абе брат Петре, голема работа, и апостол Петър вика, три пъти се отрече, па Господ го прие. Три пъти се отрече, ама какво прави апостолите? Горко плака. Горко плака. Излезте пред църквите, не го осъждайте. Нали, Павел Игнатов застана, изкара Томас Пасо, айде брат Томи и другите, вика, ние се погърнахме и бехме информатори. Нали? Народе Божи, прощавайте. Признаха си греха. Това трябва да се направи. И така Исус пита апостол Павел. Пишете въпроса: обичаш ли ви повече от другите? Защото той, помните ли какво каза? Ако и всички тия да се отдръжат от тебе, аз не ме също. Значи, иска да каже, ти знаеш, аз те обичам повече от тия тук. И какво стана? Ти ли толкова много ме обичаш? Тук като два пъти пропее петела, три пъти се отдържеш от мен. И какво се отказа? Че тия дето не го обичат като толкова Исус, не се отрекоха. Макар че избегаха, оплашиха се, но не се отрекоха. А той се отрече. Обичаш ли ми повече от другите? Ти знаеш, Господи, че те обича. Втори път го пита. И той каза, ти знаеш, че ми пази моите агънца. Каква е разликата между агънца и овце, защото втори път каза, пази моите овце. Агънцата са хората, които сега са повярвали, току-що са повярвали, които идват в църквата. Ние трябва да бъдем много внимателни с те, с новите душички. Не да ги наругаваме, да ги изпъдиме, да ги нахокаме, а да ги наблюдаваме, да им помогнем, да им се довериме и те да ни се доверят, каквото може да им се помогне. Да им се помогне на тия нови души, на тия агънца. Паси моите овци. Овците вече по-малко внимание се отделя на овчара към овците, защото те могат и сами да се справят. Могат сами да си намират пасмища, могат сами, докато агънцата трябва повече внимание към тях. Паси моите овци. И трети път го пита. И апостол Петър се разкърви. Защо се разкърви? Защото разбра, че понеже три пъти се отрече, той три пъти иска сега да заяви на Исус, че го обича, за да възстанови отново неговото апостолство. И така, ти, Господи, всичко знаеш. Паси моите овци. Когато беше по-млад, сам се опасваше и ходеше където си щеше. А кога остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опаше и поведе където не щеш. С тези думи Господ Исус каза с каква смърт апостол Павел щеше да прослави Бога. Петър! Апостол Петър щеше да прослави Бога. Тая немощ щеше да му се даде сила и той щеше да бъде един от първите апостоли и щеше да загине като мъченик. Има спорове сега, че между богословите това не е толкова важно за нас, но едни казват, че апостол Петър никога не е ходил в Рим, а други пишат, че точно в Рим
той е бил разпънат и е поискал да бъде разпънат надолу с главата, защото е недостоен да бъде разпънат с главата нагоре като Исус. Но такова разпятие е имало в Вавилон. Римляните се разпъвали вавилонци надолу с главите. Али има такова, такова разпъване имало и той може би е знал за това разпъване. И когато разговарях с един мой ученик, той казва, не знам дали е жив, Стоян Трендафилов, мой ученик. Апостол Петър, вика, е бил много хитър. Той е знаел, че надолу от главата по-бързо ще умре. Като е разпънат надолу от главата, кръвта ще дойде в главата му, ще получи инсулт или инфаркт и ще се замине. А няма да се мъчи 3-4 часа в Исус на кръст. А викам, Стоянчо, може ли тебе да те разпънеме надолу от главата? Да си отидеш по-лесно. Даваш ли си сметка какво говориш? Бил е хитър. Това е един български писател, антихрист. Да? Началото на миналия век. Петко Юрданов Тодоров. Само точка, така съм го виждал. И там разговор между двамата разбойници също, пълно с кули. Така. Задължаваха ни да го учим в комунистическо време. Беше включен в конспекта и прочетох една-две от неговите такива разкази. За разпъване. Да го имаше и това. Имаше го и това. Да. Тома, от тебе ли е пак? Антихристите са. Моля? Имаш ли я тази книга? Просто на библиотека бяха чел. Ако я държиш? Не, как ще държа? Спомням си, че още... Да, ние работим между другото и казвам, че хората се чудат какво да извиснат, за да не почетат смъртта на великия апостол Петър. По-надолу той вижда, че любими ученик на Исус идва след него и пита, а този какво? Исус му отговаря, ако искам той да остане, като дойда втори път, тебе какво ти? Ти върви след мен. Ти върви след мен. И тук ние трябва да си направим пулката, да не се занимаваме с другите, кой как върви, а ние да вървим след Исус. Защото в желанието ни да оправим и другите хора как върват, ние почваме да се отклоняме от пътя, от стъпките на Исус. Ти върви след Христос, а то около тебе, то ще спъне, ще падне, после ще стане, ако можеш, помогни му, дай му ръка да стане, но ти върви след Исус. И тая малва се разпростърли и се разпростърли между християните, че апостол Йоан няма да умре. Но не беше казал, че няма да умре, но че ако Исус иска. И апостол Йоан умира в дълбока старост и в предание, не знам да не знаете, че на апостол Йоан рибрите са му дали да изпие една чаша с отрова, защото той е проповядвал точно тия думи. Повярвайте, с името ви ще изгонят бесове, ще горят на нови езици, ще изпият нещо смъртоносно и няма да им навреди. И рибрите го питат, вярно ли е това, че няма да ти навреди? Добре, айде една чаша отрова, да ви гледаш, ще навреди. И той пие отровата, обаче тя му наврежда. Това е предание. Но Библията говори за нещо друго, за апостол Петър. Една като беше набрал търли там и наклал огън, една ахидна се залепи и ухапа го по ръката и те очакваха, че той ще умре, обаче нищо не се получи. И тогава
жителите на остров Малта си рекоха един на други. Явно, този човек е Бог, що змиите не го хапат. Това, което Исус е казал, то се изпълнява и днес. Хора, които ще бъдат стровени, ще останат живи. И така по-надолу апостол Иоанн пише, че това е този същия ученик, който е написал това Евангелие и го е написал, за да повярваме, и като повярваме, да имаме вече живот. Да повярваме, че всички тия събития са станали с апостолите, че Исус се е явявал много пъти на учениците и ги е утвърдил така да могат да вярват и по-късно почти всички да дадат живота си за Него с, говоря за върховните апостоли, с изключение на апостол Йоан, който бива пък заточен остров Патмос и там Бог подава това видение, откровението, което написва за последното време. Виждаме, че това последно време вече се изпълнява и трябва да сме готови за идването на нашия Господ Исус Христос. Това е тая малка глава, ако имате някакви въпроси или да прибавите, казвайте, кажи се, по-силно, че малко не чувам. Другите мълчете. Когато един говори и другите говорите, става... Говорим за представяне на детето пред Господа или за кръщението на дете, примерно на бебе. За бебе говорим. За кръщаване на бебето. Да. Това представяне ли или кръщение? Това, което се прави в евангелските църкви, е представяне. Да. Това представяне го правят православните и го представят пред Бога, но след това отиват и го кръщават. Това не е кръщават. А не е верно, това е лъжа, че го кръщават. Трябва да се кръсти в името на Отца. Ето, благодарим ти за това детенце, че даде това дете на това семейство. Господи, благодарим и представяме го пред Тебе, пази го, помагай му. Но то не е свързано с обрада кръщаване. Трябва да се кръсти в името на Отца и Сина и Святия Дух и трябва, така както Православната църква го прави, да се отрече от Сатана три пъти, да се съедини с Христа три пъти. Това нещо трябва да се направи. Ама той е само обрат. Ама те имат обрат. Ама не има обрат. Той е обрат пред Бога и закон. Ти свързваш живота си с Бога и казва, отричам се от Сатана, отричам се три пъти, отречели се от Сатана, отрекох се от Сатана, отрекох се три пъти, съединяваш ли се с Христа, съединявам се, съедини ли се, съединявам се три пъти и ти вече ставаш едно с Христос и тогава свещеника, и аз те кръщавам в името, или аз го кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Така че грешка, правят голема грешка и понеже ме питат, те знаят другите, че това спиране на кръщенетата в България е дошло с заповед на Централния комитет на партията от 1954 година, 29 декември. С заповед на партията. А преди това и баптистите са кръщавали, и методисти, конгрешани, евангелисти са кръщавали децата. От тогава спират кръщенето. И пристигат братята от Русия, 50-ните, и казват, че Бог е наредил децата да не се кръщават. Може ли Бог да пише тук, да каже нещо, и после дошъл някой си от Америка или от Русия и казал, а защо е наредил? Защото... извинявам се, 57-та година в България, а 54-та е в Русия. 54-та година в Русия се забранява кръщаване на деца, а 57-та в България. Е, Бог ли е наредил?
Бог ли е наредил или Централния комитет на партия? И сега те си отговарят тия пастири. И те много добре знаят. Много добре знаят. Та истина я знаят. Обаче, за да не ги лишат от пастирто и да им вземат заплатите, не може деца да кръщаваме. Ако искате, отидете православната там да ви кръстат. Така. И още нещо. Примерно в православието, нали, че кумове, това е един вид традиция. Кума, примерно, е светски човек. Нали, а обаче той представя лицето пред попа, той се отрича и... Смисъл, има значение човека, ами много е важно кръстника. Да, важно е кой е кръстник, кой му е кръстник. Кръстник на първите апостоли, знаете ли кой? Иоанн Кръстител. А, Иоанн Кръстител е кръстник. И ние пред Бога кръстника трябва да... Аз съм кръстил сина му на Панчо. Къде съм аз? Защо не го търся? Защо не го викам? Защо не го кана на църква? Ами съм го зарязал. Кръстника отговаря. Отговаря за това, който е кръстил. Обаче искам тук да ви кажа един пример от Долно Камарци. Долно Камарци, на вратата на православната църква седеше един сляп човек. Димитър Боризов се казва. Той е починал сигурно вече, защото аз бех дете. Този човек е бил на 16 години, когато кмета на селото го арестуват партизаните и го ведат да го, водят го да го разстрелят. И тогава Димитър казва, може ли аз да го разстрелям? А този кмета му е кръстник. И кмета му казва, Димитре, аз съм те отричал от Сатана, аз те отрекох от Сатана, аз те съединих с Христа, аз те кръстих, аз съм твоя кръстник. Тая мръсна работа я дай на друг да я направи. Не дей да посекаш на живота. Ти не знаеш какво е да кажеш дума против кръстника. А камо ли да посегнеш да ме застреля? Не, ще те застреля. И партизаните му дават пистолети и той го застрелва. Отива на фронта и още във първата битка пада една граната до него, обезобразява го и го ослепява. И той седи до църквата и вика, аз убих кръстника си. Ето на какво дереже съм. Има Господ. Господ отмъщава. Така че това нещо, знаете ли какво уважение е кръстник, кръстник по селата, той, който те е кръстил да го уважаваш. Сега вече те не уважават ни баща, ни майка, ни кръсти, както и да е. Но разберете ме, кръщавайте си децата. Кръщавайте се. Ето виждаме Мартин на Пич. На 39 години не е кръстен. Той се е родил в църквата. Защо не го кръща? Еми то не било толкова важно. Ако не е важно, то няма да го пише, бе, хората. То няма да го пише тук в Библията, ако не е важно. А който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който се кръсти и не вярва, няма да бъде спасен. А който вярва и не иска да се кръсти, пак няма да. Защо не искаш да се кръсти? Защо не искаш да приемеш Исус Христос за твой Господ и Спасител? Защо? Какво вярваш? Ами вярвам, че Исус е Син Божий. Абе те и бесовете вярват. Бесовете също вярват, че Исус е Син Божий. Те всичко вярват на това, на тази Библия бесовете вярват. Обаче, не ги ползват. Добре, да не се губиме много време. Нали, разбрахме се. Кръщавайте децата. Кръщавайте се, ако не сте кръстени. Не дейте да подминавате това, което Господ е казал. Брат Петър, и толкова веднъж да ги кръщаваме, защото после идва някой и казва, ама това дете не е потапено, в пълно потапене, втори път кръсти. Няма такова пълно потапене, бе. Откъде го извисим? Къде го пише това пълно потапене? Пълно потапене на Ивановото кръщение, защото ги гледат по филма там, че го потапят.
пълно потъпен, ще те поръса с исоп и ще те очиста. Ще те поръса и ще те очиста. И затова конгрешарите и методистите са с поръсване и с поливане. И сега, аз съм свидетел на една парализирана жена, която я кръстиха, имаше кръщенета в Баптистката църква и казаха, понеже, пастира каза, понеже имало случай, когато са кръщавали парализирани хора и са се отдавили хора, когато са ги потопявали. И затова вика, тази сестра ще я кръстиме с поливане. И полеха на главата една кана вода, кръщавам те в името, аз съм свидетел в Баптистката църква, дето се на... да бъде потапяне, да бъде потапяне. Тая жена кръстиха и аз съм сигурен, че тя е кръстена и е много по-духовна от много сестри, които са били потопени в пълно потапяне. С пълно потапяне. Така че тия потапяници, това откъде са го и къде го пише това? Тук искам да ви кажа, има измислици по църквите, както и кръщението със Святия Дух, има белек език. Има ли в Библията белек език? Не. Има ли? Божия църква, покойният Петър Борн, казва, викай, сега кръвта, кръсти, пи, па, и оп, кръстен. Или повтори след мене това изречение. И той някой повтори някои изречения, няколко думи, и оп, и той бил кръстен. И тогава идват такива, идват и при нас и казват, аз съм кръстен със Святия Дух, говори на език. И тя казва, ама не мога. Е, нали си кръстен? Нали говориш език? Ама аз имам белек език. Какъв ти е белек език? Пи, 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 па, па, па. Пи, а това език ли? Език значи да изговаряш думи на съществуващи езици по лицето на земята. Може да е китайски, може да е индийски, може да тия думи да ги изговаряш, без да си ги учил. Но има още нещо. Сега дявола кръщава също, чрез релакса. Слакаш си телефоните в ушите, легаш да спиш и слушаш английски език. И сутринта почнеш да говориш английски език. Знаете ли кое е това кръщава? Знаете ли кое? Ами от лукавия. И като говорим за това релакс, и хората ми се присвиват и викат, не, верно, това е такава утешителна музика, тя ви успокоява, а тя ви успокоява и ви отваря духа да приемете друг дух. И този дух не е Христовия дух. И този човек с тия релакса почва да говори английски, чува в главата си и английски, ако е на английски, ако е немски, немски, какъвто език, слуша, после да слуша. И аз имам такъв колега, Лука се казваше, той така завърши такъв курс в Банки, обаче говореше език, обаче се оплакваше, че го нападат нечисти духове. Какво е станало с него? Ви напълни се и с дявол. Разберете го. Ако така учите език, оставете го и бягайте. Бягайте от този релакс. Бягайте, отиваме с Димчо при две момичета, които са психично болни, послали им такава релаксираща музика. И Димчо им казва, бе, майката, абе, моля ти се ли, дай да пускаш на децата тая музика, бе, това е окултна музика. Не, не, така, те се успокояват. Тя пак, той говори, аз се ядоса, бе, жена млъкве, бе, и тя млъкна. Абе, чуваш ли което си говори? Не. И какво да прави с тия? Ставаме и си излиза. Само говори. Добре, сега ще се молим Мариана. Може ли само? И така. Аз съм кръстена православната като бебе, обаче брат Фирчев каза, че не се не мъжало и ме кръсти на много в Майчо Киро. Кръстена е като бебе,
Обаче някой ни казва, че това не, е, не важи и трябва пак да се... И ще е кръстила пак. И пак се е кръстила. Какво пише Библията? Кръщението. Баба ли да се кръщава? Четвърта глава е писание. Един е Бог, един е Господ, една е вярата, една е надеждата, едно е кръщението. Край. Къде ще да си кръстен? Сега, има един свещеник, той каза да не му споменавам името, защото го тормозят. Обаче ние отидахме и с няколко момичета от Бачо Киро, тръгнаха за Америка, те са кръщавали на Бачо Киро, но пастирите не им дават свидетелства, че са кръстени. Казва, аз не съм те кръстил, кой те е кръстил, той да ти дава свидетелство. И отидахме при това свещеник и го моля. Моля ти тия момичета да ги кръстиш отново, ако трябва, но да им дадеш, нали, свидетелство за кръщение, защото заминават за Америка и там ще им трябва. Там им искат, искат им в документите документ за кръщение. И той вика, не мога да кръст, те са кръстени. Независимо, че са в евангелската. Кръщението е едно. Ама моля ви се заради, ама не може, моля ви се, аз заради вашите, заради вашите вика документи, аз да си загуба душата. Аз отговарям пред Бога. Едно е кръщението, край. Дали си кръстен в петнодиска, дали 50-та, дали кой? Не ме интересува, ти си кръстен. И накрая вика, абе, айде, добре, ще направим един компромис. Може да довърши кръщението. А? Може да направи. А вашите пастири помазаха ли? А, не са ли помазаха? А, е, аз ще ми помажа в името на Отца, Сина и Светия и довършвам го и ви дам документ. Но не мога да ви потопявам и не мога да ви кръщавам. И им даде документ и те заминаха. Моите са загинали по Америка. Но той вика, не го говори това, защото колегите ми е тормозно, защо си кръщал тия протестанти. Не ги е кръстил. Само име прочел там нещо и ги е помазал. Така че не е необходимо два пъти и три пъти, понеже ми питате задължен са две отговора. Аз също съм кръщан втори път на Бачо Киро в пълно посопяване. И то в течаща вода, защото така искат пъл Божия църква. Брат Борис ми пита, брат Петър кръста ли два пъти? Къде? Православните и 50-та. Ние тия кръщенета не ги признаваме. Да, защо? Защото те ги кръщават, вика, в басейн. Ама то, а ние в течаща вода. А та вика в басейна, водата не тече ли. Та вода в басейна не тече ли. Тя идва от това и минава през басейн и тече. Тя е един вир, там. Но понеже така питаш, мен ми кръсти пастир Русинов на Бояна в един вир, там в течаща вода, в един вир. И аз се молих и казвам, Господи, кое кръщение е верно? Първо. Предицателно или първо? И Господ ми отговори от небето. Първо. Ти си кръстен и си записан в небето. Петър Иванов Цветанов. На кръщеното свидетелство пише Петър Иванов Цветанов. Първото, това е. И това второто е излишно. И затова не им се плашете, не им... Защото те по този начин трупат дивиденти. Кръстихме еди колко си души. Да, да. И брат Борис, Бог да го прости. Ама ние тия кръщенета не ги признавам. И аз сега да си кръщавам трети път. За да ме запишат, че толкова и толкова хора са кръстили в България. А те са кръстени. А те са били кръстени. Но, в края на краищата всеки един от вас има правото сам да решава. А аз ви казвам, преди да решите, четете Словото Божие. И го повтарам и го запомнете. Един е Бог, един е Господ, една е вярата, една е надеждата, едно е кръщението. Нема сто кръщенито. Едно, край. Може ли да си... Ама, знаете ли какво ме питат мене, баптистските пастири? Е, що бе едно и Тодор Живков е бил кръстен? Ма викам, Тодор Живков е бил кръстен и неговото кръщене е истинско. Той е, ако той е вярвал, то е истинско. Ако Тодор Живков не вярва, кръщенето няма да го ползва.
Защото той трябва да вярва и да бъде кръстен. Али точно това говори. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не вярва и бъде кръстен, еми няма да бъде спасен. Няма да бъде спасен. Ама Тодор Живков може да е повярвал. А те го питаха дали ще влезе в небесното царство и той каза, няма да влезе. Няма да влезна, защото аз и знам колко грехове съм извършил. И го дадоха, да не ги говорим, дадоха ги по телевизията, дадоха го него, помилва на времето, кои хора да бъдат помилвани и кои ликвидират. Един куп с досиета, той взима и слага. Той да се помилва, той да се ликвидира, той да се помилва, без да ги чете като Бог. Нали? Той да си, а той знае кой е правил. Сега Бог е милостив, да се молиме, да се изправиме. Господи, благодарим ти, че Твоето Слово е достигнало до нас. И затова те молиме, ако някой път сме си засрамили да изповядаме името ти, като апостол Петър, или сме се отрекли по някакъв начин, без да знаем какво правиме, някой от нас, ако се отрекли и се оплашил от атеисти, комунисти, безбожници, заради техния авторитет, или от родители, или от близки, или от приятели, молиме те, да му простиш, Господи, както прости на апостол Петър. Прости ни, Господи, ако нещо сме се отклонили. И аз ти благодаря за това откровение. Тази нощ, когато ми говори, че е праведен е не тоя, който се пази да не оскърби престъпника и грешника, а онзи, който не може да търпи неправдата, и онзи, който изобличава неправдата, и онзи, който обича правдата и ходи по правото. Алелуя. И за това те молиме, Господи, да оправи живота ни. Благодарим ти за блата и аз за тия откровения. Много християни си изгубят душите, те са в света, те си ходят на църква, но са в света, обвързани са с атеисти, с безбожници, които ги тровят с безбожието, или гледат филми, или четат книги безбожни, и тая мъгла ги замъглява, и ние ти благодарим за тия откровения и те молим да ни помогнеш, да отсичаме и да отричаме всяко светско влияние върху домовете ни. Амин. Помогни ни да очистим домовете си от всичко това, което те оскърбява. Да, Господи. Молим се за тия хора, които винаги ги представя пред теб, ти ги знаеш по-отделно. Молим ти за Мариана, болна от рак на дебелото черво. Тя се изповядала по мирния догол. Признала и греховете си пред една сестра от Ямбол. Господи, докосни се до Мариана. Амин. Докосни се до Мариана, Господи. И аз вярвам, че ти си Бог отблизо и Бог отдалече, ти си тук сега, в този момент, но в същия момент ти си и в Ямбол. И затова те моля да я докоснеш Исус с твоята прободена ръка и да изтече сила за изцеление. Ето, тя от сърце е приела мирния договор. Изповядала е греховете си, както казва апостол Яков и апостол Йоан. И така, изповядайте греховете си и молете се едни за други. И сега ние се молим за нея, да й простиш греховете и да й очистиш от всяка неправда и да изгориш това образование. Духа на рака да бъде умъртвен и да бъде пропаден от тялото на Мариана. В името на Отца и Сина и Светия Дух ти заповядвам, дух на рак, в този момент напусти тялото на Мариана. Тя е включила договор с Небесното Царство. Да, тя е дете на Бога. Тя е гражданка на Небесното Царство и ти нямаш повече власт над нея. Да, напускай тялото й. Напускай тялото на Мариана и отивай там, където Бог ти отправи място. Господи, молим ти и за тази сестра, която е между нас сега, да я докоснеш.
да изцериш, да я възстановиш. Господи, много учители, и ние те молим и да не би да се е объркала много във вярата си, но да държи изповедта на мирния договор, да държи символа на вярата, основите на вярата. И те моля, Господи, да издадеш спасително и искрено покаяние. Бално отричане по верния договор, но от сърце и от сърце да прости на своите врагове и добрия, които са съгрешили. Сега всички ние желаем да направим това отричане и те молим, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш, да благословиш брат Иван и неговата племеница. Господи, където е там, пади с нея, намери там човек и говори. Аллилуйя. Преди ангела си, са и говори да се опомни, да се свести. И ти благодарим за ангел, че вече втора година се е отказал от хазарта. Нека и неговата племеница да напусне хазарта. Амин. Господи, смили се на нея, молим и ти, опази брат Иван от хитростите на адвокати, на съдии, защото те точно това търсят, такива хора, за да убират хората. Горко им, и ти не случайно си ми заповядал, не се моли за съдии, адвокати, съдии, адвокати, не изцерява. Господи, моля те, докарай ги и тия съдии до покаяние. Милост, Господи. Мили се за сестра Розалия, мили се, Господи, на Криси. Помилвай Криси, освободи я, Господи, от всякакво демонично нападение и влияние. Амин. Молим те за всички нас, иди от глава на глава. Молим те, Господи, за Петя, молим те, Господи, за Нора и нейния дом. Благодаря ти за това, което е направила, Господи, че е изпълнила книгите от библиотеката, макар баща и да се е разгневил. Помилвай и нея, и целия и дом, и род. Молим те за тази сестра с щитовидната жлеца Виолета, която също изпълнила книгите и ти си започнал нейното изцерение. Довърши го до край, Господи. Помогни ни, Господи, да не се държиме и да не подценяваме една богохулна книга да стои в домовете ни, защото това те оскърбява. Помогни ни, Господи, и те молим да ни защитиш и опазиш от магьотници, от гадатели, от брачки. Молим те, Господи, ако срещу некои от нас, тук седещите, се отправят клетви, анатеми, магьосничества, прокоби и други сатанински дела, разруши ги. Амин. И върни ги на главите на магьосниците, за да дойдат до покаяние. Защото знаем, че в Ефес магьосниците се покаяха, изгореха книгите си, и ти и прости греховете и така се образува църквата в Ефес, но докато не са се покаяли, бесовете да се връщат на главите. Амин. Моля те да опазиш християните в България. Амин. От шамани, от магьотници, от противници на вярата. Господи, мили се над всеки един от нас. Мили сега от глава на глава, от сърце на сърце. И изпълни ни със Святия си Дух. Нека Твоя Дух да мине от темето на главата ни до пръстите на краката ни. И изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай сърца. Изцерявай вътрешности, изцерявай черни, бели дробове, лъчки, панкреаси, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай мускули. Здравей кошки заболявали, здравей диабет, алилуя, слава да бъде името ти, действай след Божия народ. Молим те да изцериш малката бойка, молим те и за Елизавета, изцери ги, Господи. Не знаем, бойка може би от COVID, изцери я, маври този демон, маври този дух, който поразява.
и християни, и не християни, освободи я от проклятията, които има в нейния дом, в тия много книги, които баща е натрупал. Моля те, развържи и цари, помилвай я. Моли ми те и цари всички твои люди. Тази сестра, която има проблеми с очите, Господи, възстанови зрението и за да може да чете. Да чете хубавите християнски песни и да пее заедно с нас. Слава да бъде името ти. Помилвай ни, благослови ни. Благослови нашите домове, нашите родове, нашите родини. Слава да бъде името ти. И сега всички заедно желаем, Господи, да се помолим и с молитвата, с която Твоя Син е учил да се молим. И като се молим и да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай на нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме. Пускайте тялото ви, вътне честивци, отивайте там, където Бог ви е определил място, не се връщайте, не увреждайте други души, в раните на Исус тя е изцелена. Амин. Така. Значи за дрехата на Христина, първо се появи един бял гълъб, а след това се появи огън.
огъня на Святия Дух да ги опърли тия, дето я притесняват. За Мариана, която е болна от рак, виждаме една воденица, която обаче не работи. Може ли да кажа за Мария Мария? Ами, тя е прочела и се отрекла по мирния договор, нали, с небето, но има да прочете още един път, защото има едно нещо, което не е изобрядала. Да. Воденица означава да чете Божието Слово, да мели. Има един град, който не е изобрядала. Така съвсем точно се казва. Това прощава и добър. Не трябва да го изповяда. За магиосници и всякакви други сатанински служители, врачки, баячки и така нататък, виждаме една цистерна, която човек с маркуч мие улица. Така за нашите близки роднини, приятели, които Бог да благослови, виждам свещеник, който носи светена вода и ръси. Всички с светена вода, с китка здраве. Така че да вярваме, че Бог може да направи чудеса. Ако вярваме, ще изцери болните и ще даде вяра на маловерците и ще ни помогне във всяко едно отношение, ако наистина му се доверим. Както казва един мой приятел пастир, просто трябва да си говориме с Бога непрекъснато. Цял ден, когато можем, както казват, непрестанно се молете за всичко, благодарете и който, Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве и така. При всеки един проблем може да му кажете, Господи, това не мога да го направя или тук не знам как да стане, помогни ми. Бог помага на мен, хиляди пъти ми е помагал. Благодаря на Бог. Бог да ви благослови. Преди да завършим, да направим и отричането, това е важно за тази сестра. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра! Идвам при теб с вяра! Че ти си Божият син! Че ти си Божият син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители. Но се отричам от греховете и беззаконията им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или поради мои роднини, до трета и четвърта рода, и до десета рода, моля те да унищожиш проклятието, и да го замени с благословение. Ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, магиосничества, проби, върни ги върху главите на магиосниците, за да се спасат душите им, защото е писано за теб. Син Божий ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в нашата църква. Унищожи делата на дявола в нашата църква.
нашата църква. Унищожителата на дявола в България. Унищожителата на дявола в България. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им сатанински действия и учения. И от всичките им сатанински действия и учения. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. С твоите ангели. С твоите ангели. С твоите свети. С твоите свети. В твоето небесно царство. В твоето небесно царство. Затова идвам при теб. Затова идвам при теб. И доброволно желая да сключа. И доброволно желая да сключа. Мир с небесното царство. Мир с небесното царство. И те приемам. И те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. Мой личен освободител. За мой личен освободител. Мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми от всякакво демонично, сатанинско, окултно влияние. Освободи духа ми от всякакво демонично, сатанинско, окултно влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. За жител на твоето небесно царство. За жител на твоето небесно царство. Алилуя! Алилуя! Сестро, повтори след мен. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях. И в Неговите рани аз съм изцелен. В Неговите рани аз съм изцелен. Добре. А за помазанието? Да. Значи, на небето е радостен празник на каещите те. Амин. Амин. Помазвам ти в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за изцерене на тялото ти и за вечен живот. Господи, тази жена сключи мирен договор с небесното царство. Тя вече е член на небесното царство. И затова дявол е душен на ръка. Сега в името на моя небесен Отец ти заповядам да напуснеш тялото ви. Амин. Напусни тялото ви. Напусни душата ви. Напусни духа ви. Напусни ума ви. Вън. Отивай там, където Бог те оправил място или се връщай. Заменяме ти с дух на сила, любов, здраве и царени в раните на Исус. Амин. И ти си с мир Господа. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. Сега и до века. Амин.